Здравейте, драги зрители! Аз съм Футмалър, а тук до мене е Иво, ама няма да играе, защото го е страх, защото е много слаб. Сега ще почне една кариерка с Челси, защото най-ме кефът. Разбира се, на професионал, на 5 минути и на евро. Тук сега да се направим вътре. Хикс. Ще играя на FIFA 14, защото още си правя новия компютър. Тук ни нема са. Иво, къде беше? Ето Фулън. Сега цъкам D и си се слагам мене, нали, да сме тук. Пускам напреде. Така. Така, тук си се правим, че съм българин. То нема на цигани, ама ако имаше си го сложа. Така. Това нема го пипам. И започваме. Правя клипче. Правя клипче. Еми сега ще видиш. Чакай да си... Така. Днеска Стойчо Луджи. И 99-то. Мач играл. Голове вкарвал. Утре вина за Гърци. Стойчо! Да. О, Стойчо! Не, на първо място. А? На първо място. Да, сам да напред. Така. Тук си правим формацията на 4-3-3. Ще си по-голем от нас. Ще взима да не да 4-3-3. Атак. Така. Тук не пипаме. И сега си купуваме нападател. Рич. И по-леко се сеца. Защото ще излезе. Така. Той ще му дам 15, не, 17 милиона и ще му дам един нападател. Нали, ще му дам Дембаба, защото е пичага. Така. Сега, другия играч, който съм си набелязал е Пол Погба. Много ме радва, много е голем и ги трепе. Ма да видим, ще може ли да го вземеме. Ако го напиша до утре, може и да можем. Така, Пол Погба. Его и братята му, вижте какви са черни. Буй. Бай. Ще му дам 15 милиона, защото е пичага. Дано да иска. Така, другия, който е последен, Марсело. Защото не имам добри бегове. Или бекове. Ето го, вижте колко много Марселовци има. Виждате какъв е добър, просто класа. Нема какво си говорим. Те му искат 12, и аз па ще му дам 17 милиона, защото ме кефи. Submit offer и нали, ако стане ще е готино. Така, сега цъкаме вече напред. Това е най-тъпата част. Така. Това е добре. Стариче приел. За 4 години. Кърцелто в First Team. Ако си пичага, ще приемеш. Значи, Ювентус не са приели, ще им дигна още офертата. На 19. Ще ги изтрия, че ме дразнат. Само да че играете срещу Монтана, бе. Айде! Айде, не знам да ги селените. Айде! Как чакаме? Селските. Ето виж какво става. Не, разбира се, че Неделя не. 2 мача срещу Орлетата в Пазарджик. Ще играят майко ми, това е нормално. Това е нормално. И вие
Така, предлагаме Фернандо Торес, защото много ме дразни Канви, честно. Направо, ако можех да го куикселна като на Ultimate Team, щех да го куикселна, ама не мога. Така, Реал Мадрид са отказали. Ще им дам. Ще им дам. Кой да им дам? Ще им дам Майкъл Сиен. Дам. Дали да дам. Така. О, след малко. И първия играч, който ще е в отбора е Старич. Айде, какво става с другите? Така, yes. Дам. И така Пол Погбиньо прие, надявам се. Какъв е това, бе? Надзаги, аз се махай, бе. Така, стана ни. Не. Още ли? Така, давам им 23 милиона. С 11 милиона от колко повече искат. Големи са бокуци и Реал Мадрид. Така, Хуан Мата няма да ми трябва в отбора. И така имаме нови 38 милиона, което са ни добре за бюджета. И така Пол Погба прие. Триеме, защото ме дразнат. Цъкаме напреде. И Реал Мадрид са приели. А не. Айде прием и Марсело. Така, цъкаме напреде. Моля се, дай. Yes! И това е Марселиньо. Имаме си нов лев бек. Сала отбора ни е добре. Може би ще си купя едно... Какво да си купя? Един централен защитник, защото нашите са не ме кефът. Типичен български коментатор. Типичен, чакай. Върках ги. Ето, махаме тебе, баце. И ми идва... Старич. Марсело. Идва лев бек. Как да не са, бе? Така. Кой още бек купил, бе? Не. Давид Луис не ми играе. Ей, бокуци. Така, идваш си ми титуляр. Той Погба ми е в отбора. Това е добре. Така, сега Погба тук. Точно така. Така, значи Азар е тук. Оскар ми идва от дясно. Така, и Рамиреш отляво. Погба напред. Така, Старич там. Лампард 20. Малко си забавен за такова крило. Значи шуррето си те пускам тука. Ти идваш тука. Микел се маха, си пусна тук двамата. Ашли Кол и да си пусне ето. И... Значи са... Иво пипаш мишката. Добре. И тук си пускаме... така, да. Не, бе, как Лампард няма ми играе в резервите, бе. Така. Махаме те. Кой ще махнем? Ще махнем... Ашли Кол. Така. Значи, отбора за сега е много добър. Може би ще трябва да си купя... Колко пари имам? Имам 52 милиона. Ще трябва да си купа един... Не. Ще си купя Мануел Нойер. Защото... Малър. Имаме Малър. Да. Да ви кажа, че Футмалър името е основано между Нойер и Марсело.
Защото това са ни любимите играчи, нали? Защото аз тренирам в Левски с Иво и на него, нали, той е бек, аз съм вратар и затова така. И той го измисли, нали, защото да кажете, аз съм го измислил, не, аз съм по-тъпия. Те па не приеха мангали. И така, yes, приеха. За 3 години. Не, това си е най-добрия. И сега отбора ни е вече повече от перфектен, нали, остана и да приемеш е добре. Сега искам да ми идват вече оферти да махам играчи, че нещо... Ето го. Прие. Това е много добре за английския футбол, че Мануел, Нойер и Марсело са там. Нали, сега ще ги скъсаме. Само ще си пусна господин Нойер. Малко ми е гадно за чехи, но какво се прави? На много годинки е вече. А Марк Шварцер... Но ми го полегали, Дейв Желка. Не така. И така. Ето го. Отборът е завършен, нали, останаха ми пари, но тя ще си ги пусна за скаути. Само трябва да видя как беше. Ето го. Така, какво? Какво да кажа за Преслав? Така, цъкам тука, Норд Европ. Искам сега този приятел да търси тук в Белгия, не в... искам в Германия. Ето ги в Германия, в Бундеслигата. Така, Хайер Скаут. Ето, че е англичанин има ке. А, не, това е много такъв слаб. Даваме то 7 милиона. Това е най-добрия. И какво е това? Джудгет. Ето, че ме кефи. Швейцарец. Мама ти дева, дах ти 10 милиона. Така, искам да ми търсят тук вратар. За какво ти е вратар, бе? Не знам. Така, искам тук до 20. Не, то не може. Така. И сега цъкаме опс. И махаме така. Keep change. Така. Значи първият ни матч е много важен за използването на нашите... Това е добре, нямаме контузени играчи. Оскар е вкарал гол с азарт. Те много добре се разбират. Те си подават там пашчета малко. Рамиреш няма да бъде продаден, защото той е в моят титулярен състав. Не, негрите са готини. Значи, искам да ви кажа, че това е първият ни клип. Нали, защото нямам друг. Първият ни клип е днеска. Да, е днеска и ще качвам за по-натам. След 6 месеца очаквате още 2 клипчета. О, Уилям и Азар, нямаме контузени, много се радвам. Ние ще сме като KSI, ще качваме през 3 часа клипчета. Не, сега продавам Джон Оби Микел, защото вече ми е много стар и не ми трябва. Нищо, че е на 26 години. Не знам как Така, о, на Джак Бутланд са ми намерили, аз го знам това, бе. Ма нема го купувам, аз трябва да имам Blackman. Верно ли Иван? О, Погба е вкарал гол. Това е много добре, аз много се радвам. За моето ново попълнение с първия си гол, а ти махи се. Давид Уис не се продава. Поне първите 2 сезона. Така. Значи за FIFA 15 отново казвам, като си купя новия компютър. Или първо сме бедняци, нямаме пари да свържим двата края. Ще имам. Той се оправи, Иванович. Нали, тогава вече ще си купя за компютър и ще играм Ultimate Team. Да, може и след 2. Не, базикам се, април имам рожден ден тогава направо, нали, 20 април. Не, на 20 там, тогава и Хитлер е роден. Не, да, това пълно Ювентус от Ювентус, това така, кое е това? Значи, Майкъл Асиен, защото е много млад, на 30 години, негър. Да, и аз и двамата ги продах там, и другия чернюк. Значи, ще е хубаво, ако ми работи микрофона, защото не знам. Ако не работи, ще трябва да го почвам наново.
Значи изигра само един матч. Не, не работи. Дано да работи. Ако си цъкнем офер тук. Завърно не работи. Не бе, работи, обаче... Как ще да Работи, обаче аз пък забравих си направи контролите. Добре. Така. Многото ни попадение. Нали, попадение. Чай сега така не става. Да. С малко ще И трябва да сега почваме чакам. първата игра на CS GO Offensive. Нали, обаче ако съм малко слаб, Иво е виновен. Опа, Защо си слаб? трябваше май центрирането да цъкна. Лагва като... Нали, много е хубаво, не лагва изобщо. Лагва като... Аз тежовен червен. много съм радостен за това. Може да... Айде, стига сме се лигавили. Сега да почваме сериозната работа. Нали, ще е хубаво, ако мога и това да е такова. Да. Дай. Браво. Право е! По-добре тук. Право е, момче. Опс. Ти си. Добре. Не! Поклук. Ай, взимаш я. Аре бе! И с тия слайдерки. Гледай сега как ще го изнеса то. Еми, Бой. Фани го. Браво, Уилям. Какъв фал, бе? червен картон. Аз го задържах. Чакай, затова даш жълт картон. Ти добре ли си, бе? Това беше тактически фал. Така. Направи го, защото иначе ще излина той се техни бъл. Добре, браво. То не му скочи ме 3-20. Аре, бе, ей! Подая, добре. За малко. Давай. Дай му. Браво, бе, Азар. Дай какво джидже. Вътре центриране. Не, за малко. Дай. Това матч е много важен. Трябва да почнем с победа с, нали, старта. Право е. Ако съм малко слаб, извинявам се. Защото съм слаб, да. И виждате тук какво самочувствие, просто направо ги разкърти. Така. Самочувствие, ти граждан. Уби. Абе, браво, бе, Погба! Така! Излиза, бе! Бой! Бой, бе! Абе, какво правиш, бе? Абе, бах ти смешника, бе. Аре, браво! Браво, бе, Погба! Астерич! За много са черни, извинявам се за моето объркване. Ей! Еми, не мога ги разтаком. Ау, контратака, това не е добре. Тук сега, браво, бе! Браво. Дай! Браво, ето това е, бе! Марсело. Ето го. Още. Дай. Значи Марсело има баси ръките. Нали, ако не го знаете това клипче, не правя реклами, просто много ме радва. Защото това е Гамера Иванов. Да, това е Гамена Иванов, много е известен с клипчетата си, на които ги гледат 20 човека, нали разбирате, ама не повтарям и го, просто аз си го измислих. Не! Браво, момче! Браво, Марсело! Браво, момче! Виж какви паса раздава Марсело. Дай! Ай, стари! Защо бегаш от топката, бе? Защото го мързи. Ей! Аре, бе! Трески го то. Браво, бе, Погба! Да го изядеш искам. Ама, нали, вие сте... Марсело не му минава, не гледай. Гледай сега. Опа, браво, бе, Марселиньо! Нали сега там крилото? Марсело в диагонал. Опа! Не, това е аут, излизи! Не, бе! Не! Добре, че те изкарах, бе! Дай, става излиза. Не, бе, аз го изкарах, ама не трябваше така да става. Нали, извеждаш... Дай още! Дай! Защо му да? Дай му в краката, бе! Аре, бе! Гледай как го минаха! Добре, бе! Фал тука нема ли, бе? Давай! Твоя е! Бързо! Това трябва да се вземе. Задължително. Ето го, Уизи! Добре, бе, Уизи! Малко ръка, малко камбал играем, бе. Давай, Нойер! Матейка за... Метей, бате! Браво, момче! Това не му мета тук. И тука ли фал нямаше? Как ще няма тука фал? Аре, стига ти базикаш и се с мене. Давай! Не! То ти щупи космодиск. Ти знаеш колко пари съм го купил този космодиск на намаление? 6 лева. Така, браво, е! Дай Погба, нема кой те фане! Да му взивай топката. Браво, момче! Ще му цепнем. Браво, е! Бате, как се взима така на черен, бе? Трудно. И там от сме ама не мога да се гледа. То го отрепах. Добре! Марсел, топката, дами и господа, какъв пас на Марсел, невероятно момче. Изведеш пас сега, нали, на краката му. Много е технично това момче, обаче няма физика. Ако имаш още малко физика... Много е технично, ама не мога да прави финтове, това е лошо.
Аре, излез. Давай, би го е! Браво е! Да, и аз така си мислих, че ще мина през него. Аре бе, Иванович, какво го гледаш, бе? Добре, че тук е това. Рамираш, какво правиш, бе, брат? Дай. Той е твой, бе! Не! Браво, Марсело! Дай, Марсело Дос Сантош. Марсело ги яде като топъл хляб. Дори изкара тъч, това е момчето. Добре. Марсело ги изяде като топъл хляб в баница. Изяде ги като две пили без хляб. Добре, бе! Браво, бе! Така не трябва да става, това може да е важен матч, Айде, отпуснах се. Ето го. Средата? Добре. Газирана супа с 4 вида джулан. Това съм за какво? Добре. На вечеря. Добре, Марсело, браво! Не. Луис. Добре, нищо, първото по време 0-0. Извинявам се. Ще се старая, така. Резултатите са много добре. Виждам, че имаше 3 равни. Или 2, не видях. Айде, няма да се правя сега тук. Подай я назад. Тактическа игра от тима на Жозе Мауриньо. Хосе. Каяхон. Дай я. Браво, бе, за малко да спре. Финчето прави малко. Това беше центри... аз на алтарнат ли игра, брат? Си на къстама, бе. Къстима, какво? Това е моето. Yeah. Не, бе, просто аз... Така. Просто обърках копчето, извинявам се. Не го обърках, ама нищо стана. Дай, гърбирай го то. Го е. Взех. То как не мина, мамо, бе. Дай. Браво, момче. Извеждаш, че? Не на това, ама нищо пак става. Дай му една. Браво, бе. Удар, Тук фал нямаш ли, бе? Съдята Бакук. Добре, че взел го изредиш. Да, какво ми се върти като пумпа, брат. Тук само един трябва. Не, молете се. Браво, Нойер. Връщай се. Молете се. Засара, бе. Браво, бе, Нойер, бе. Гледай сега, това е мятане, това е момчето. Сега Стърич. Това верно не мога да кине горкички. Не мога да свършим с тия равен. Това просто не е изолгация това. Добре. Как ще свириш ти фал, бе? Значи искам да ви кажа, ако може да харесате страницата и да се абонирате, имам Twitch аккаунт. Footmaller се казва, там да се абонирате. Там обаче твичва един друг мой приятел, защото нямам време през деня, са на тренировки. И сме се разбрали той да твичва там. Той твичва или на FIFA World, или на FIFA 14, само че друга кариера, не са същите играчи. Защото сме от различни компютри, Марсело Дос Сантош вия. Аре, брат. Аре, гардири го това. Аре, бе, трябва вкарам гол, Добре, бе, Дазар. Мамка му. Извинявам се за псовните, малко съм арогантен. Не! Махня, Там, на крилото. Да! Абе, Сега. Моля, питам какво ще правя. Да. Браво, бе, Погба! Влизай! Центрирай, бе! Ти тъп ли си? Мама ти, приятел. Давай, гледай, тези тактически смени почват вече да правят. То по-вчера Джермейн Дефо. Брат, какви сте центрирани, къде правите, бе? Букуци. То по-вчера Джермейн Дефо. То 68 минута. Мамка му. Аз съм изчил 88. Не, това е добре, тази обаче не трябваше в тъч. Ще панеш. Аре, тичи, бе! Спринтирай там. Не, давай, излез. Та е твоя, не, моля се! Не! Yes! Браво, бе, Нойер! Виж как излезе с късиъгъла. Той по-вчера какво цъкам, бе. Добре. Нали, бе, С новия отбор, докато свикна...
Да, толкова работник. То по-че работнега на пълно уни. То по-бане много бути. О! Молице! Не! Какво? Бате, ти се базика с мене, бе! Ти тъпли си това на FIFA. Бате! Това не Излизай са, циганин! Браво, бе, Погба! Ти си човека! Стърджо. Бил бе. Не, бе, човек! Абе бил бе. Гледай го това, бе! То ти е по- Скачай първа, Азар! Да, Да. се дигнати ръце на табурет. Каче на стола. Брат, това ми беше единственото положение за сега. Имам още малко време, ще вкарам, аз знам. Ако не вкарам, лошо. Ще рестартирам играта. Не, базикам се. Си читнем очите. Какво правиш ти, бе? Какво правиш, бе? Какъв фал, бе? А тут... Абе, циганин... Да е майката. Добре, бе! Гледай го то, гледай го, бе! Е, така се гардира. Гледай го, аре, не го гледай са! Похвалихте и спре. Гледай го. Това е по-главен. Абе, Погба! Не! Добре, бе, много го издебна го то. Давай, Погба! Ти си човека. Дай му лека. Лека, не в... Ти тъпли си, бе! Аре, бе, брат. Не. Добре, през него нема мине. Гледай! То те ръгава. Не, какво правише? Това е да си върна, бе. Бате, забрави. Много се извинявам, направо си е майката. Ебола си е майката, бата. Особено в Африка. И в Джибути. И в Гибралтар. Брат, аре, бе! Не, бе, не искам да свършвам равен, бе. Аре, бил тук. Да. Това има 96 милиона шута. Гледай го, бе! Абе, брат, ти базикаш и се с мене. Аре, сега си я вземеш, бе. Циганин. Има къдостол. И вица и талайни. Свърши. Давай. Ти си, брат. Аре, дай му, той се оправи. Не. Това е базик. Аре, да я вземе, какво ще кажеш? Не обежди Марсела, бе. Циганин. Беше да му да топ. Дигай вътре, защото нямаш друг шанс. Молец! Бате! Аре, бе! Ти базикаш и се с мене, бе! Майка ти дева мършава, бе! Ти добре ли си, бе? Бегай, ще си игра още и мач, не мога да свърша с равен. 60 минути, после не мога да го обработим. Паси майката. Това беше, дами и господа. Очаквайте, утре ще има още. Ай. Аре, бе.